Всички детски ясли и градини в Добрич ще бъдат обработени с иновативна нанотехнология за дезинфекция, която осигурява трайна антимикробна защита за повече от една година, като унищожава до 99% от всички вируси и бактерии. Понятието нано идва от това, че се нанася един утратънък слой върху повърхността. Uh, и този ултратънък слой, всъщност препарата самия ликоидгард, създава uh, една механична защита. Тоест, той е биоцид. Това е покритие от аморфно стъкло, така изглежда като аморфно стъкло, и всъщност унищожава бактериите механически. Германската фирма-производител е сред водещите в света в развитието и приложението на нанотехнологиите. Новата формула, разработена от нея, се справя успешно и срещу COVID-19, като е напълно безвредна за човешкия организъм. В 2015 година започва да се разработва тази технология за борба с вътреболничните инфекции, един изключително голям бич за всички големи и малки болници, с резистентни на различни дезинфектанти, антибиотици, микроорганизми. И понеже коронавируса също има, всички знаят вече, че има обвивка, просто този препарат се оказва подходящ и за. На третиране на повърхности за предпазване на полепването или отаяването, както и е да го наречем, за коронавируса и за някои други вируси, като например грипен вируса. Множество детски и учебни заведения в страната вече са третирани с препарата, като паралелно с Добрич такава дезинфекция се извършва и във Варна. С него са обработени пайки и спирки в Пловдив метростанциите в София обмисляме за социалните заведения. Аз лично от момента, в който съм се запознала с технологията, искам да кажа, че тази технология познавам от миналата година. От миналата година съм в период така, на проучване, на изчакване, кое всъщност ме мотивира най-много и така, съм благодарна, че екипа застана за тази идея. А, защото новата вълна, колкото и да е, не обичам тази дума, да е наричам трета вълна, но аз го казах малко преди да се затворят детските заведения, като вълна Заля децата. Около 16 000 лева струва на общинския бюджет дезинфекцията на всички детски заведения в Добрич. Подробности за новата технология и нейното приложение и в други общински сгради можете да научите от цялото ни интервю с доктор Баева в рубриката Новини и плюс. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.